Здравейте, аз съм Влади Графа, вие гледате ОРВИ Плюс. Турнето минава много успешно, навсякъде е пълно с хора и така се кепят. Ние представяме нови неща и нови ремикси по-скоро на това турне. Те са дело на DJ Borche, DJ с който пътувам вече толкова години. Има един много як клип, след ремикс на Невидим. И някои други негови ремикси, Тяло в тяло и на още някои песни. И хората се кепят, защото е нещо ново. Тези ремикси ще се завъртят ли по медиите? Ами най-вероятно ще бъдат събрани в една компилация, още така, обмислям как да бъде построена. Така, с по-клубното звучение на графа. Имаме нужда малко да разнообразим. Системата буксува, трябва да се освежим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто щрауси, не покисти. Кажи ни, Дим да ме няма промени доста неща в българската музика. Ти лично спомниш ли си такъв бум, такова лято с толкова много хитове български, а си доста време в музикалния шоу-бизнес? Ами определено така има един възход на БГ поп, хип-хоп музиката. Наистина това е може би едно от най-силните лета за последните 5-6-7 години. Не е имало такъв бум на БГ парчета. Те буквално излизаха едно след друго и продължават да излизат. Сега на есен също са подготвени нови проекти на различни мои колеги. Така че това е страхотно и се радвам това, тази тенденция да продължи. Добре, какво да очакваме от теб след Дим да ме няма? Летвата е дигната още по-високо, ако може по-високо да се дигне. Ами определено това парче взриви и най-вероятно есента, началото на зимата ще появи нещо ново, но не знам, още не мога да се ангажирам какво точно ще бъде. Дим да ме няма никой откъде те. Какво ще запомниш от това лято, което вече си отива към края? Ами, това лято, може би, много неща са, цялото турне, цялото усещане, може би рождения ми ден, защото го празнувах в София пред адски много хора, публика, и беше много приятно и много готино усещане. За първ път работих на рождения си ден. Ако след не мога,